Πετνάει στα κουβά σου τη στέμη. Επλησίαζον δε εις αυτόν πάντες οι τελώνε Πρεμπλησίχα πριν έχω σίτσκι τα γκρέσνη. Για να ακούσουν αυτόν. Σίτσκι τα γκρέσνη. Η πυρνητή Δαγκοτσούια. Η νεκουντούβαχα φαρισαίοι την πυρνητή ήταν άτσινα Ευάγγελα να Λουκά, 15 γλαβά. Ρωτάχα κάζβε και τόε πρίμα γκρέσνητς τα γιαδέ σας τιάχ. Τόε μρέτσε τα επρίτσε κατ' οκάσα. Κούλιο δβάς ακούει μας το οφτσέ ήμως εις γκούμπι αδνάου τιάχ. Νεοστάδια, τεβέντε σε τέι δέβετ βαφ πουστίνεται η νοοτίβα σρε της γκούμενα τα του κατώ για να μέρει. Η κατού για να μέρει, βδίκα για να ραμενάτασι, ράντουστα. Η κατού συντοειδέω το μα, σήκα πριάτερη της ίσας έδιτης η γκάσβα. Ράντβα είτε σε σασμένη, και συναμέρει χεις κούπενα το φτσά. Κάσβαν βίτσε εσύ σου τακά στήμα πόβετσε ράντους να ραμπέτουν. Ζε την γκρέσνη κόη του σακάε, νέζελι ζα τεβεντισέτη δεβετ πράβετη, τσε κούι του νιάματ νόσδο ποκαιάνη. Αμήν. Да бъде слава на Господнето име. И всички бирници и грешници се приближаваха при него, за да го слушат. Приближаваха го без свян, онези разграничени, развратени в онази епоха. Приближаваха го. И той ги приемаше. Тебе няма да ти преме. Приближаваха го всичките бирници и грешници. Значи всички имаха доверие в него. Ти защо му нямаш доверие днес? Всички знаеха, че няма да му затвори вратата. Ще я затвори днес на тебе ли? Не казва, че го приближаваха някои бирници и някои грешници. Нито някои грешници и достатъчно бирници. Но казва, че го приближаваха всички бирници и грешници. Защото знаеха, че няма да им затвори вратата. Ти? Какво разбираш от това? На тебе ще те затвори вратата ли, докато го приближаваш? И какво отиваха да направят? Отиваха да се разтоварят. Отиваха да намерят някой да ги разбере, без да крие грехът си. Знаеха, че няма да падне мълния да ги изгори. Ти какво си мислиш, че ще приближиш Господа, ще му изповядаш всичко и ще падне мълния да ти изгори ли? Милостта на Бога ще падне върху тебе и ще те изправи на нозе. Святия Дух ще дойде върху тебе и ще те новороди. Ще ти говори. Ще оправи връзката с тебе, която е твой, с твоя отговорност разреши, ти развали. Но той не взима предвид вчерашния ден, когато днес го приближаваш с искреност. Приближаваха при него всичките бирници и грешници, за да го чуят, за да го слушат. Приближаваха. Но как приближаваха? За да го слушат. Не го приближаваха, за да му кажат на него какво ще направи, но го приближаваха, за да чуят той какво ще им каже да направят те. Приближаваха го, за да слушат него. Коя е причината, как не можем да се разберем с Бога? Две са причините. Първо, ние сме много далече. Ние сме на друго място. Имаме други интереси. Имаме други неща, които са на първо място. И второ, говориме много. Имаме едно непрекъснато мнение за това какво ще стане. В резултат, когато някой говори, да не може да слуша другият какво се опитва да му каже. Поради тази причина, казва, го приближаваха, бяха отдалечени и ходеха при него. Направи го и ти. И като отидаха при него, го оставиха да говори. Значи мълчаха, направи го и ти. Мълчи, за да чуеш гласът на Бога. Остави другите неща, за да го приближаваш и тогава ще ти говори. И там ще видиш, че има един друг начин, когато ти не си го разбрал до днес.
И единственият начин да бъде някой в голяма скръб, но с радост от Святия Дух. Приближаваха, за да го слушат. И също казва, втори стих. Негодуваха грешниците и лукавите, казвайки, че той грешне, фарисеите негодуваха, че той кани грешници яде с тях. Какво казваха това? Фарисеите и книжниците. Какво казваха те? Че Христос. Фарисеите го казват това. Че Христос приема грешници и яде с тях. Ако ти не вярваш в думите на апостолите, ако не вярваш в свидетелствата на нас, тогава убеди се в тези неща, които те подсигурят, които те гарантират враговете на Христос. Какво казвам? Че Христос приема грешници. Ако не се убеждаваш на гласът на Святия Дух, убеди се поне в гласът на враговете на Бога. Да го каже Петър, не му вярва. Но на фарисеят, защото му вярваш? Фарисеят обвинява Христа, че приема грешници. Вземи това обвинение на фарисея и го направи да ска спасител на тебе. Ако се затрудняваш да повярваш написаното слово, поне повярвай на обвинението на фарисеите, защото това обвинение казва, че Христос приема грешници. И благодарим на Бога за тези клевети, които казват за нас. Не е ли страшно нещо това? Страхотно. Бог да ни говори от светиите, но и от тези, които са продажниците, фарисеите. Като свидетели обвинителни, доказват в крайна сметка тези, които по-бързо ни водят към Христа. Фарисеят ти казва, че Христос приема грешници и яде с тях. Виждаш ли благост от Бога? Виждаш ли доброта? Говори ти от устата на фарисеите. И ти казва, не се страхувай. Дори фарисеите приемат, че Христос приема грешници и яде заедно с тях. Слава на Господа! Кажи слава на Бога! Благодарим ти, Господи, за клеветите на фарисеите, които днес увеличават нашата вяра. Благодарим ти, Господи, за думите на фарисеите, които ни водят с по-голяма скорост към покаянието и към търсенето към лицето на Господа. Благодарим ти. Благодарим ти, Господи, защото всичко работи за нас и свидетелството на апостолите, и писаното слово, и гласът на Святия Дух, и обвиненията на фарисеите. Слава на Бога! За това казва Библията, всичко работи за добро на тези, които обичат Бога. Самите фарисеи свидетелстват и казват, че Господ приема грешниците, значи изключено е да го приближиш, колкото и лоши неща да си извършил и той да ти каже, не те приемам, защото си направил тези лоши неща в живота си. Но какво казва Господ? Че който идва при мен, няма да го изгоня. Каквото и да е направил. Дали знаеше или не знаеш. Каквото и да си направил. Бог е изключено да ти затвори вратата. Всичко каквото ми дава Отец, казва Господ на мене, ще дойде. И който идва при мене, каквото и да е направил, само и само понеже идва с покаяние при мене, няма да го извадя навън. Кажи слава на Господа и благодари му, защото ти дава възможността да те направи участник свой. Знаеш ли какво означава прощавам ти? Прощение на Бога, че Господ ми дава място на своята същност, за да обитавам място с Него. Дава за мене място да ме приема без значение какво носи със себе си, защото искам да се освободи от този боклук, който има със себе си. Това е Бог. Ето защо приема грешници. Грешници приема и яде с тях. Защо яде с тях? Яде с тях, за да не се върнат обратно в
лучта си, както казва при нас, в предните си неща. Елате да ви дам аз храна и да се радваме заедно. Ще имаме общение, общение с Бога и имаш, когато едеш с Него, когато разделиш с Него едни същи неща. Ела да разпределиме заедно. Отец, ела да общуваме заедно и да чувстваме Отца. Каквото казва Отец на Сина, да го слушаш и ти. Искаш ли слава на Бога? Аз казва Господ. Не те наричам вече слуга, но те наричам приятел, защото всичко, каквото Отец ми изяви, на вас ви го дадох и го изявих. Това се нарича общение с Христа и с вярващия. Това се нарича общение с Бог и човек. Словото и човек, взаимно с създанието, стават участници на Отец. И виждаме в Откровение Господ да се намира пред една врата и да хлопа. И какво казва? Ако ми отвориш вратата на живота си, ако допуснеш да влезе в тази врата, ще вляза и ще вечеряме заедно. Господ стои навън и чака в дъжда. Защо? Защото почитува свободата на човека. Не влиза с танк и да разбива и казва, виж какво ще кажа, аз съм господар тук. И не само, че станах човек за тебе, но и станах и проклятие за тебе. Сега и аз с право влизам в живота ти, искаш, не искаш, и ако ти отречеш, ще те унищожа. Съгласен ли си? Не казва такива неща Господ. Въпреки че стана човек, въпреки че се изложи, заплюваха го, сложиха му трънния венец, въпреки това стои отвън на вратата на живота и хлопа и казва, ако искаш, отвори ми. Единството, което искаме да ядем заедно. Ако ядеш заедно с Христа, тогава всичко друго на този свят като наслада ще разбереш, че е недостойно. Тогава ще се приземиш към истинската реалност, която е небесната реалност на земята. Тогава ще разбереш, че всички тези неща, които смяташ, че са толкова важни в реалност, са незначителни. Важното е да ядеш заедно с Христа, да имаш Божието присъствие в дома си, сигурно. По този начин да нямаш страх. И точно преди тази причина да нямаш и несигурност. Приема грешници и яде заедно с тях. Каза тази причина някой. Кой човек от вас, ако има 100 овци и изгуби една от тях, Господ губи овци ли? Губи. По причина това, че той е невнимател ли? По причина това, че ние сме невнимателни. Господ ни направи свободни, за да внимаваме и да внимаваме, да искаме Него, но и да искаме нещо друго. Идва и казва сега. Изгуби една от тях. И днес звезда, която дава Бог, е точно определена. Изгубил съм те. Не те намирам никъде. Търси да те намери, но не те намирам. Изгубил съм те. И ме боли за това. И търси да намеря, да те намери, не да дръпна за ухото и да ти кажа, не се усмелявай да си махнеш от тук. Не заради това. Търся те, защото ме боли, понеже не те виждам. Боли ме, като не те слушам. Изгубил съм те. И ме боли за това, което ще ти се случи. На което аз не мога да направя нещо, понеже доброволно си се изгубил. Имаш много оправдания, но знаеш много добре, че нито едно от тези оправдания не е достатъчно. Защото ако ти искаш да не се изгубиш, тогава и аз ще премахна всичките тези оправдания, така че да не са валидни. Но ти винаги имаш едно оправдание да се оправдаваш от твоето отдалечаване. Ти разбрал ли си, че си
се отдалечи от нашата връзка. Аз станах човек, за да не смяташ, че Бог е просто една горна сила, висша сила. И станах човек, за да дойда във връзка с тебе. И ти сега си се махнал от тази мисъл, защото нещо друго ти е блеснало пред очите, защото нещо друго се страхуваш повече от мене. Не от мене да не падне някаква мълния да изгори, но нещо повече се страхуваш от това да развалиме връзката си. Смяташ, че е по-голяма цената от страха към някого друга, отколкото да развалиш връзката с мене, която връзка аз с кръвта си изградих за тебе. Значи, ако някой човек изгуби от 100 овце една, не оставя 99 в пустинята и отива да търси заблудената ли? Отива да търси заблудената ли? Ти казваш, обвинявайки себе си за нещастие, че ти търсиш да намериш Бога. И Господ днес ти казва, че аз в реалност търся да те намери, не те намирам. Защото е писано, защо когато дойдоха нямаше никого и защо докато викаха нямаше кой да отговори, идвам на църквата да те намеря и не си там. Идвам в църковните молитви да те намеря, за да ти говоря, за да отговоря на тебе. А в тези неща, които те безпокоят, и не си там. И отивам в твоята вътрешна стаячка и не те намирам дори там. Обаче, докато Господ не е там, където е Господ, и докато Господ отива, но не намира този, който търси, продължава да търси Бог. Въпреки събитието, че си изгубен, от това Бог продължава да търси, да те намери, да бъде слава на Господното име. Докато го намери, докато го намери, търси да намери овцата. До кога обаче? Една седмица, един месец, 10 години. Ако е нужно, и един цял живот, докато те намери. Това означава, че Господ не изостава опитността, понеже ти настояваш да имаш други предусловия. Погрежи се обаче само. Не дей да продължаваш тази песен. Защото ще дойде момента, когато всичко ще свърши. Бог търси да те намери по причина на това, че до сега, докато говорим, ти му обръщаш гръб за нещо по-добро. За нещо, което е по-нужно. Бог не ти обръща никога гръб. Не дей да му обръщаш и ти гръб. Не дей да спираш. По-точно го кажа, спри да му обръщаш гръб. Той няма да спре да търси да те намери. Знаеш ли какво означава Бог да търси да намери човека? Все едно, че да има нужда от него. Има нужда Бог от човека ли? Но Бог го обича човек. Няма егоизъм Бог. Да каже, аз отидах и му казах веднъж, два пъти, няма да правя тази работа непрекъснато. Защото човек има един егоизъм в себе си. Бог, който е направил небето и земята, няма ли егоизъм? И гони човека, който търси да го намери, не го намира. Търси да намери един човек, който се крие. Адам, Адам, къде си? И Адам се крие. Брати и сестри, Господ търси да им намери всички. Въпреки събитието, че ще има много причини да не продължава да го прави това, от момента в който непрекъснато и с продължение избираме да даваме внимание на други неща и Бог търси да намери овцата, докато я намери. И казва в продължение. И като го намери, като намери овцата, как я намери? Даде е знак овцата. Защо? Защото трябва да бъде много някой магаре, а не овца.
за да остане безразличен в едно такова непрекъснато търсене към Бога. Защото когато един човек види, че има някой, който продължава да го обича, въпреки болестта, която има, в един миг идва до изобличение. Какво е това, което го характеризира овцата? Непрекъсната опитност на Господа да търси да го намери, докато то продължава да бъде изгубено. Казвате, няма друг начин, няма друг пастир, който толкова да се интересува. В крайна сметка 99 овци има. Защо да се занимава с мене? То тази мисъл е която разчувства сърцето на човек. Значи, за да търси толкова някой да ме намери, да настоява, означава, че се интересува за мене. Господ се интересува за тебе. Без значение, че ти не се интересуваш за Него. Но Господ се интересува за тебе. И нека да кажем едно голямо благодари на Бога, който продължава да се интересува за нас, когато ние се интересуваме за хиляди други неща, които не ни ползват в нищо. Намери овцата. И като я намери, я сложи на своите рамене. Коя е веста тук за тебе лично днес? Че Господ иска да те натовари, да се натовари с тебе, когато всички други се опитват да се разтоварят от тебе. Това е. Иска да се натовари с тебе, иска да вземе живота ти върху себе си. Иска лично да те поеме. Въпреки събитието, че носиш тези неща, които носиш, от това ти си прият от Него. Ти си прият от Него, на Неговите рамене. Дори ако се наричаш Ахав, Бог слага тази овца на своите рамене и в продължение казва, радвайки се, търси да те намери и има пълното желание да те носи, и това не го прави на сила. Това го прави с радост. Защо? Защото му се харесва да има общение с тебе. Защото когато някой го носиш на рамената си, когато някой си се имаш с него общение, и това общение дава радост на Господа, защото вижда Господа, вижда Господ, че това общение оживотворява и тебе. Господ иска да те натовари. Не дай да се разтоварваш ти с Него. Какво те какво те прави да имаш проблем? Имаш проблем с къщи, с дома си ли, с работата си ли? Имаш проблем с себе си ли? Имаш проблем с своите хора, съседи и така нататък? Какъв ти проблем да имаш, Бог иска да се натовари с този проблем. Проблема ти иска Господ да се натовари с него. Не само проблема ти, но и тебе, защото ти си големият проблем. Просто се отричаш да го разбереш. И въпреки това събитие, че ние се отричаме да го приемаме, че ние в крайна сметка сме проблемът на цялата същност, той продължава да има желанието и да ни намери и да се насовари с нас. Кажи слава на Господа! Слава на Тебе, Господи! Ние сме привилегировани, защото имаме един Бог, който не взима в предвид вчерашния ден. И колкото се вижда, не взима в предвид и утрешния ден, защото просто взима в предвид днешния ден. Ето, днес е време благоприятно. Днес е време спасително. Време на спасение. Днес вратата е отворена. Ето, днес изборът на кръвта на Христа продължава да извира и кръвта на Христа ни изчиства от всякакъв грях и беззаконие. Защото това казва Словото на Бога. Вярваш ли в Словото на Бога? Вярно е Словото и е достойно за всякакво приемане, ще каже Павел. Че Христос дойде на този свят, за да спаси грешните, от които най-първият съм аз. И в крайна сметка този човек, Бог го направи своя уста. И Петър, който се отрече от него, го направи и него
своя уста. Значи след една такава, след едно такова голямо падение, Бог в своята благост извади апостол от него. Господ в своето изважда апостол от един човек, който е паднал. Значи ние в нашето падение Бог може да направи величие ли? Разбира се, това е възкресението чрез падение. Пада човек и го възкръсва Господ. Казва в продължение. И като дойде в къщи, кани своите приятели и съседи, все едно, че да не се случва нищо. Все едно, че никога да не е страдал. Знаете ли какво означава това, брати и сестри? Че Бог приема грешният без да го нарича, че е зло. До една такава степен, че в крайна сметка работи за него и Бог се движи към това направление към с човека. Аз имам право, казвам. Той има неправо. Ако този, който е неправеден, приеме и дойде към мене, аз, братко, ще го приема. Не обаче аз да отида към него. Това е благодата, която Бог дава в живота на грешния. Не го прави едно и също с болестта му, с лошотията му. Не го оприличава на злото. Защото злото и лошотията Господ не ги съчетава с човека, въпреки че човека има злоба и лошотия. И затова бърза да го срещне там, където освобождава човек от тези неща. И събира всичките приятели вкъщи, ги призовава, какво им казва? Радвайте се с мене, че си намерих изгубената овца. Любовта му надминава любовта му надминава неблагодарността на овцата. Неговата любов не иска да вменява, че тази овца не че е глупава, но пожела други неща. И Божията любов това не го взима предвид. И работеше само, че да не е станало никога това. Защото, повтарям, Бог не прави едно човека със слушатията. Имаме толкова злоба в себе си. Бог обаче никога не ни прави едно и също. Нас не ни смята като че сме калтани, а че сме окаляни ние. Знаеш ли колко важно това? Да бъде слава на Господното име. Това те призовава днес да вървиш с него. И тези окалени, които имат толкова злоба в себе си, и Бог настоява да ги търси, защото не ги смята, че са злоте, да ги прави так негова уста. Искаш ли да бъдеш уста на Господа? Да слушаш водителството на Святия Дух и да го имаш вътре в устата си много пъти. И да казваш, аз не го знаех това. Как дойде внезапно това? Това прави Бог на тези, които търси да намери, на тези, които се покаиват, на тези, които стоят, да ги намери Бог. Чакай там да те намери Бог. Стой на място да те намери. И всички тези неща, от които се страхуваш, ще ги направи свои проблеми. Казва в едно място в Стария Завет, като ми харесва много. Понеже казва, че се бориш в борбата на Господа, затова Господ ще изгради на тебе дом на сигурност. Братко, аз не мога да се справя с децата си, нито с жена си, нито с мъжът си. Защо? Защото не разбира, защото са глупови, защото е безразличен, казва. И какво казва тук сега Господ? Аз какво правя, братко, в този случай? Какво правя аз? Понеже се бориш в борбата на Господа, молитва, пост, служение в църквата. Затова и Господ ще изгради на тебе дом сигурен. Господ ще го изгради този дом. Ма другият, който не разбира, Господ ще изгради на тебе дом гаранция в сигурност, ако ти воюваш в битката на Господа. Защото най-голямата битка на Господа те победи тебе. Не си ли го разбрал още коста?
Не си ли разбрал още, че най-голямата битка е битката, която прави Господ да те победи, да те убеди? Воювай в битките на Господа и аз ще изградя за тебе дом в сигурност. Останалото е моя работа. Искаш ли останалите неща да бъдат негова работа? Слава на Господа. И казвам ви, че също така ще има радост на небето за един грешник, който се кае. Толкова е силно на небето и при Господа радостта на връщането на един грешник, който приема грешката си, така че забравя всичките предни неща. Както една жена забравя болките на раждането, защото радост има, че се е родил един нов човек, не казва и така в Библията. Вижда сега Васо, жена ми, синът си, който много пъти къса нервите. Обаче го вижда и се радва. Болките, които и предизвика в раждането, не се ги спомня. Ето пък тези неща, които е направил вчера, ги помня. Днес какво, бяха двамата. Георго, сина мой, мама, аз те обичам, няма друг като тебе. Такива работи. Това са моменти, такива красиви. И казва на Георго, ела тук да ти кажа нещо. Какво искаш и казва? Обичам те много. Знам, му казва. Е, къде го знаеш? Разбрал съм го от миналото. Разбирате ли за какво нещо говорим сега? Бог не си спомни вчерашното. Тук не си го спомня човек, много път ще си го спомни Бог. Не го взима в предвид, имаме, като казваме, че не си го спомня. Тук човека не го взима предвид. Хвърля го, разбирам го от миналото и какво казваш? Какво искаш да ти направя да ти, да ти дам мармелад? Какво искаш да ти дам, казвам? А вчерашния ден, какво има вчера? Тук говорим за едно настояще благословено. Говорим за едно състояние на благодат. Това става тук. Казва след това. Казвам ви, че така ще има голяма радост на небето за един грешник, който се кае, повече, отколкото за 99 праведници, които нямат нужда от покаяние. Кой има нужда от покаяние? Кой е този, който се покаява? Покаива се само този, който знае, че другият го обича. Виждал ли си някой да се покаява, някой да се връща обратно, да се върне към някой, който не го обича? Следователно, покаянието е раждане на любовта към една личност, която е всесилна. Затова казва тук, които нямат нужда от покаяние за 99 праведници. Значи покаянието се ражда от една любов, която ни се принася без причина, без нещо точно определено. Не заслужавах мен да ме обикне, но той ме обикна. И го прави всеки дневно и по начин, по който е невероятен. Защо? Защото благостта на Бога ни води към покаяние. Когато човекът знае, че този, който го чака, има доброта, тогава в един момент ще отиде. Това е покаянието. Приема човек, че Бог, който го призовава, го обича. И го обича без да заслужава. Значи покаянието е здравото е отражение на един човек, като Бог му е принесъл себе си богато. Не отражението, а въздействието всъщност. Когато говорим за покаяние, не е нещо, което трябва да ни плаши. Каните някой, който е готов да ти зачеркне дългът. Тук стават разисквания за зачеркването на дълга на Гърция. И никой не приема да зачеркне дълга на никого. И ако някой приеме да му зачеркнат дълга, да му излечат една част от дълга, защото се страхува да не би да не взема парите си обратно, поне да стане. И казва, за да, от това да не взема нищо, поне да ти зачеркна половината. И Бог ти казва, аз ти зачерквам всичко, не се усъмнявай да се върнеш обратно. Не се усъмнявай да дойдеш към мен. И оттам нататък твоите проблеми стават мои.
и твоята битка е моя битка. Защото казва, няма да воювате вие в тази битка. Защото тази битка вече е на Господа. Амин. Господа благослови.